Здравейте, приятели! Днес ще представя топ 10 най-добри игри за седмицата, но ще включа и телефона ми Sony Xperia Miro, защото те от игрите са доста по-лесни за игране на по-малко устройство. Нека започнем. Live Wallpaper за седмицата е Elite Chip, безплатен е, няма ефекти при докосване, но ми харесва. Първата игра Coliseum Heroes. Ще започнем нова игра. Тук имате избор дали да сте вампир или боец или рицар. Не, по-скоро боец. Така. Също преди малко си стиглих играта и още не съм играл. Само съм гледал на ревю. Така, хвърляме ножове. Когато тези бойци дойде, вървете да стигнат вас, може да гледате с този меч, да кажем. Тук е нивото на живота ви, колко ви остава. Графиката е началваща и се стои да я пробвате. Ще играе Extreme Demolition. Тук имаме опция за графиките на играта, нивото на графиките. Също тя притежава доста добри такива. Имаме мултиплеер, гаража и нека да направя една игра. Да, трябва да изчакаме 8 секунди. Досадни реклами. Нищо ново под слънцето. Така, това е нашата кола. Тук са бутоните за управление. Надясно. Тук е напред, връста, т.е. спирачката, както и назад може да даваме. Още преди малко ставаше, но сега не. Ето го бутона за назад. Целта е всъщност да блъскаме колкото се може повече тези коли и да остане най-малко блъскане с в най-добро състояние да не остане колата. Да. Слабак съм. Даже голям. И да. Подпалиха ми скапаната кола. Предна игра, в която съм много слаб. Игра Iron Rusher. Тук в опциите нямаме много... да, в опциите нямаме много опции. Това ми трябва да кажа. Така. Че ето вие си този зам робот, човек, не маза на нищо. Значи целта е да... Той сам бяга, с това копче скачате. При двоен клик, на натискане, скачате по-високо. При задържане започва да летите. Когато свърши, когато изчезне синьото от това поле и горивото обсъжда. Това е Action бутона, с който ако имате някакво препятствие, го разбирате. При това сега ми беше нужно, но не го направих.
интересна игра, стои за да пробвате. Игра Plants vs. Zombies 2. Тази игра излезе неотдавна. Бе пусната от производителя EA Games. Няма обаче да дам линк в описанието към маркета за нея, защото все още не е пусната в българския Play Store. Само в австралийския и китайския, доколкото се спомням. Но аз изтеглих пиратска версия и принципно бих си я купил, но няма как в момента. Въпреки това играта е много интересна и добро продължение на първата част, като имате и по-нататък имате и други растения и наистина добро продължение на играта и стои си да я пробвате. Ще играе Run Like Hell. Още една досадна реклама. Играта е безплатна, но много интересна. Живее си този човек. В момента не мога да превъртя. Значи вие сте този човек и ви гонят, гони ви местното племе. Ще дадем скип. Също ще не наложи да чакаме. Найде гол. Така се качаме. Тук виждаме бутон, предполагам за ускорение, но предполагам, че се взима някакъв бонус, защото в момента не мога да го използвам. Така се плъзгаме по земята, пясъка. Тук ви показва до къде стигнали вие, тук къде са те, тези също, които ви гонят. Ако се забавите повече и ще догонят и убият. Това е играта, пробвайте я. Игра Tangram. Играта е тип пъзел. Въпреки това много интересно. Ще започвам от първо ниво, за да я въведа в нея. Целта е да наредите тези части в формата тук. Точно като пъзел може да ги въртите и да ги премествате, т.е. да ги намесвате на местата им. Колкото повече се забавите, също колкото по-бързо го направите, толкова повече звезди ще вземете за нивото, което ще донесе и повече пари. Не съм сигурен дали може да се купува в тази игра нещо, някакви бонуси, майни. Тук имаме този бутон, който ще ви помогне. Ще ви нади някаква част, мисля така беше. Ето какво пише, че може да използвате това само, т.е. през един час. Като го използваме сега, да, наежда всички фигури за също никакво време. Дори не ви дава звезди. И това е играта. Ще играе Wild Blood. Тук имаме опция за синглплеер, мултиплеер и в менюто с настройките нямаме опция за
промяна на графиките, както при някои от другите игри. Вие сте този човек или боец, знам, тук сега трябва да сменим оръжието с лък. Прицелваме се. Така. Играта разполага с не само добра графика и много нива. Също така е платина. Струва 10 лева в Play Store, но от време на време се пускат промоции и излиза доста по-евтино. Въпреки това струва да я закупите. Пробайте. Ще играя Wind of Night. Вие сте ето този малък рицар. Трябва да почакам малко. Целта е да прескачате през дупките. Извинявайте се, още съм доста болен. Боли ме гърлото. Така е, целта е да прескачате дупките, за да паднете, или тук за да не си набудите на коловете или ножове, остията, както искате. По-нататък ви дава и оръжие, някаква сопа и биете разни петли. Играта има хубава графика и е много интересна. Пробайте я. Сега ще сменим устройствата. Следващата игра, която ще представя е Fall Down Multiplayer. Тук имате три опции за нива, къде да играете. Ще избера Space. Управлява с акселерометъра, т.е. с поклащане на устройството. Целта е топчето да пада, да падне по-надолу, преди да е достигнал преди да се е допрял най-горе, защото тогава ще умрете. Ето, сега станаха вече вече 3 топки. Доста интересна игра, също така безплатна, така че я пробвайте. Игра Twist and Catch, безплатна версия. Ще започнем с първо ниво. Тук вие сте този човек, който на мен прилича на, не знам, може би някаква маймуна, нещо подобно. Целта е да вземете диаманта и след това задържате по екрана, задържате през по екрана, за да се изкачите нагоре, да стигнете тук. Ако не успеете достатъчно бързо, ще настигнат тези остета и край. Това е играта, безплатна е и пробвайте я. Така, това бяха топ 10 най-добри игри за седмица. Благодаря за гледанията. Не забравяйте да коментирате, харесвате или се абонирате. Лег ден на всички!